Уважаеми зрители, розетата от Плиска, както я наричат нейните откриватели, е позната на българите като сувенир и от учебниците. Но всъщност замислили сме се какво е нейното по-дълбоко значение и какво чрез нея са закодирали предците ни. Не случайно още в древността на шумери и на халдейци тя е била позната като звездата на мага. Когато е открита розетата от Плиска, заема скромно място в българската история, защото изследователите приемат, че тя е само пореден средновековен артефакт. Според журналистката Елица Димова пък, розетата от Плиска е отключващ код за генома ни. Така мисли и археоложката Магдалина Станчева. Тя полага неимоверни усилия да я популяризира и прави прочит според знанията на тогавашната ни историческа наука. Днес, когато Робърт Бувал и учени от Великобритания и САЩ признаха, че нашата човешка история тръгва от черноморската цивилизация, седемлъчната розета от Плиска добива ново значение. Госпожо Димова, какво всъщност представлява розетата от Плиска и какво е закодирано в нея? Розетата от Плиска е един артефакт, който е открит от нашите учени отдавна. Върху него има много разработки, които са показали каква е неговата същност до някъде. Но всъщност идеята е не просто да се изследва миналото, но да се покаже неговото истинско съдържание. Мисля, че мога да ви кажа няколко нови неща и смятам, че едното е близко до откритие. Какво представлява самата розета, за да кажем всъщност за нашите зрители какво представлява този артефакт? Това е една бронзова звезда, можем така да я наречем, с 7 рамена, върху които са изобразени подвойки знаци. Разбира се, те имат съдържание. По средата на розетата в кръгчето, което се намира в центъра й, има перпендикулярно едно черно камъче, което аз наричам бен-бен, или това е прообраза на обелиска. А обелиска знаеме в Древния Египет, че осъществява връзката между човека и Бога. Същата е функцията и на това черно израстъче или пъпчето на света в самата розета. То се намира така в много особен диспозиция спрямо другите знаци и ще кажа защо е трябвало да бъде изпъкнало. То е изпъкнало, защото иначе няма логическа връзка защо така е направено, защото всичките знаци и цялото съдържание на розетата всъщност показват един многоизмерен свят. Показват нещо като 4D анимация, която трябва да се покаже в една равнина. Това е принципа и на математическото изображение, принципа на триъгълника, принципа по който фактически се изобразява пространството чрез определени математически символи или геометрични форми. Така че древните българи са имали това велико познание за това съотношение между цифрите и съответните форми. Това е много важно да го знаем, тъй като показва кои сме ние и какво носим в себе си, че действително пророчеството, че сме месианска нация, която има специална роля за развитието на цивилизацията, е вярно. Тази розета в този смисъл носи това послание. От другата страна на розетата има един много интересен знак, който всички ние сме свикнали да наричаме знака на рода Дулу. Той представлява нещо като Y с две чертички отстрани, сякаш укрепен. Аз го наричам допълнителната Y-хромозома, защото действително се оказва, че е свързан с генома на българите. Тоест тази розета не е просто един артефакт, който говори за някакво наше далечно минало, но тя е реален инструмент, въздействащ върху тялото и духа и на съвременния българин. Как въздейства? Тя въздейства директно върху тялото и организма, на принципа на спиралното движение. За какво става дума? Както нашите молекули, така и съответно генома ни са под формата на спирала, усукана спирала, така тъкът и нашите енергии в организма. Самата розета показва, като анализираме знаците, че те се въртат, тези знаци се въртат действително според промяната, която настъпва в космоса. Какво имам предвид? На раменете, за които казах, че са основните знаци с бембенчето, или така наречения обелиск, знаците са подвойки и означават от една страна, защото те са многоизмерни, както казах, от една страна показват известните до тогава на българите небесни тела. Много интересно е, че те включват в системата Земята и Луната наравно с другите планети, Юпитър, Сатурн, Марс и
и така нататък. А Млечният път? Млечният път, който е свързан с България? Да, това е много интересно, защото в част от апокривната литература, например Петър Осоговец и други автори, твърдят, че България има специална функция и тя се намира под един, така да кажа, чадър, който е свързан с Млечния път. Това оказва все пак някакво космическо въздействие, което може би предстои с течение на времето да се изследва по-подробно, обвързвайки различните артефакти в България, тъй като те за момента се разглеждат във всяка конкретна епоха, но не и в свързан план. А това е много важно. Тоест, за историческата наука вече идва нов етап, който би трябвало самата наука да действа интердисциплинарно, без да се страхува, защото всъщност откритието е на ръба на науката. То е отвъд познатата методика. Би трябвало да се изработи нова методика, която да отговаря на прехода на човечеството към 6-та и 7-ма раса. Знаците върху розетата са далеч по-стари от нея и са били използвани и от траките далеч преди приетата дата за създаването на българската държава. Те са били използвани и от шумерите, а връзката на тази култура с българите не се отрича. В иранските учебници пише, че българите са по-стар народ, известен най-малко от преди 2500 години преди Христа, и че са взели дейно участие в създаването на цивилизацията на Шумер и Месопотамия. Те познават знака на рода Дуу като свещен, който се намира на обратната страна на розетата. А кой използва розетата и ключ към какво е тя? Розетата е била използвана от една специфична каста, наречена колобри, още от времето на Шумер. Известна е връзката на българите с шумерската цивилизация. Има твърде много артефакти, които показват, писмени, материални и други, които показват тази връзка. Даже някои учени се опитват да съпоставят и някои геномни данни, като твърдят, че действително има такова участие на български елемент в създаването на шумерската цивилизация. Въобще на целия регион, на цивилизацията на целия регион Шумер, Акад, Месопотамия, а по-късно Египет. Не е тайна, че дори в египетската култура има тракийски фараонки и тракийски фараони. Това обаче не се оповестява, разбира се, не е много лицеприятно за някои науки и тепърва трябва да се докаже от нашата наука, тъй като има връзка с нашата собствена земя, артефакти и данни и те са достатъчно красноречиви, за да дадат някаква нова посока на мисленето. Къде обаче са фактите, които ни свързват и с Египет? Могат ли те да се намерят в топонимите, оронимите или означенията на местности и реки, както и в някои писмени послания, в фолклора и в намерените материални доказателства за великата българска култура? Странната история, свързана пък с така нареченият саркофаг на Бастет, който се е намирал в Странджа, вече не е толкова необикновена за някои изследователи, които търсят връзка между изследваните култури в района на Странджа планина у нас и царството на фараоните. Връзката, колкото и да е странно, е пряк. Тя фигурира в самите топоними. Топонимите, това са, нали, съответните наименования на местности и така нататък. Нали. За какво става дума? Странджа, самото име на Странджа, се извежда многократно от една легендарна личност, свързана с жена, героична фигура на жена. За богинята Бастет ли говори? Не. Има един интересен друг пласт, който като че ли е последващ, който замаскирва присъствието на Бастет, аз бих казала на Изида, тъй като според мене това е по-ранен като че ли пласт, който съществува. Това е прото-тракийска култура, чиято датировка не е съвсем прецизна по моя преценка, което го показват мегалитните комплекси в България. Те са датирани в другите държави, като Стоунхендж и така нататък. И не е логично нашата датировка да е доста по-изтеглена напред във времето, след като говорим за една и съща тип култура. Така че има много факти, които би трябвало да се съпоставят вече в комплекс и в европейски и глобален комплекс, за да могат да им се даде вярна оценка. Тя да не е единствено съобразно някаква наша собствена гледна точка, която искаме да наложим. Сега ще кажа, отново ще се върна на знака Дулу, който е на обратната страна, който нарекахме геномен маркер. Знакът Дулу, известно, че е бил използван от рода Дулу и колобрите.
Твърди се, че колобрите са имали дълбоки космически знания. Това съществува в нашата литература, известно е. И са притежавали и умения, като дори Чернолизец, Храбър и други автори средновековни споменават, че българите са умели да гадаят на определен инструмент, който се нарича звездата на мага. Условно тази звезда на мага се обвързва и с звездата на други учения, които по-късно се появяват, но има една съществена разлика. Шестлъчната звезда не е седемлъчна звезда. Седемлъчната звезда има едно допълнително рамо, което уравновесява шесте лъча. Тоест, седемлъчната звезда, заедно с този знак, който е на рода Дулу, означава нещо по-различно. Какво означава? Какво имам предвид? Означава, че тези фактически космогонични знания могат да бъдат приведени в практиката. Ние установихме, чрез практическо приложение на розетата, че знаците върху нея, поставени върху определени места на тялото, въздействат изключително силно. Допускам, без да мога това да го твърдя в момента, че тази розета въздейства основно на българите, поради факта, че е създадена от българи. Родът Дулу е един от 10-те свещени рода, има и други родове, Севар, Бокил и така нататък, които са били избирани да водят българската държава, тъй като нещо, което не знам дали сте чували, но аз съм убедена в това нещо, проследявайки дълбоко, по-дълбоко историята на средните векове на България, че българските царе са били изборни почти до края на съществуването на българската държава. Едва в последната династия на Иван Александър се споменава, че се въвежда официално първородството. Следователно са съществували древните български принципи, които са били изключително съвременни от днешна гледна точка, че родовете трябва да докажат, че с определена селекция, изключителни духовни и физически качества и, разбира се, не на последно място, воински качества. И тогава те биха могли да вземат съответната позиция. Представете си това колко съвременно звучи в днешен ден. Същото нещо, което се е предало по-късно и в богомилството, го има и в древната българска религия, единството на мъжко-женското начало, което се намира в розетата. Знакът Дула всъщност е многосъставен. Дулу означава бойна тръба, цев, също така шлем, но и броня. Знакът Дулу, който се намира върху една от страните на розетата, се приема като родов за известната фамилия. Много интересно е, че акадско-вавилонското име на сградите, аналог на пирамидите в Египет, Зукирато, означава също тръба на божествен дух или Дулу. Така че в буквалния смисъл на думата, тези артефакти, които са свързани с връзката между Бог и човека от древността, тук в този артефакт са изложени в една равнина. Те не са многоизмерни, те са многоизмерни, но само в знаците. Тоест разчитането на знаците помага да възстановим цялата картина. Най-простичко за обикновените хора, тази седемлъчна розет. Просто да резюмирате всеки лъч с неговия знак какво означава? Накратко да им стане ясно на зрителите. Всеки лъч означава определен космически символ или планетарен символ. Примерно Слънце, отдолу под него е знака за съответния ден от седмицата. Поради тази причина много често учените са смятали, че това е само календар. То всъщност е календар и звездна карта, така ли? На практика е звездна карта и на практика е инструмент. Инструмента за какво? За какво е служил? Ключ към какво е розетата? Ключ към преобразуване на материята, колкото и странно да звучи това. Уважаеми зрители, от една страна навлизаме в сферата на фантастиката, защитавайки хипотезата в стил холивудско кино, че розетата е ключ към преобразуване на материята. От друга страна, науката може ясно и безпристрастно да докаже, че розетата от плиска е кодът към древно и много важно познание. Тема с много въпросителни, които ще продължим скоро в забравеният код.